Здравейте! Аз съм Мирослава Митева, автор на книгата Маникюрът от хоби до професия. Искам да ви запозная днес с раздела номер 5 от книгата Обикновен маникюр. Колко от вас правят обикновен маникюр и колко от вас предлагат тази услуга в салона? Най-вероятно все по-малко с навлизането на гел-лака, но вие като един специалист по маникюр е желателно да предлагате една цялостна услуга в своя салон. С предлагането на обикновен лак вие ще привлечете минимум по 2-3 клиентки на месец. Съответно, тези клиентки ще си направят маникюр, ще си направят педикюр, ще привлекат и други клиенти със себе си. Това никак не е за подценяване. Обикновено по-зрелите жени предпочитат обикновен лак. Те не са претенциозни, те са много по-приятни за работа според мен и по-лесни, имам предвид от тази гледна точка, че не изискват декорации, рисунки, дълги ногти или нещо подобно. В книгата ще откриете как точно да направите обикновен маникюр с обикновен лак. Класически маникюр с обикновен лак. Правилният израз е класически маникюр с обикновен лак. Ето тук са стъпките. Много е важно как се обработва нокътя, как се подготвя нокътната плочка, за да може максимално дълго да ви издържи лака. Когато е подготвен добре нокътя и се нанесе права, може да ви издържи дори от 2 до 3 седмици един обикновен лак, особено ако е брокатен. Той дори после се сваля, като го увиете с ацетон и фолио, както при гел лака. Така ще ви е по-лесно, отколкото да го изтривате с тампон. Трябва да сте компетентни и да знаете много подробности като цяло, не само повърхностно да работите и да може да отговаряте на всеки един въпрос от вашите клиенти, да давате конкретен, ясен и компетентен отговор. Това печели доверието в клиента. Много често ще ви попитат, специално, нали, сега говорим за обикновения лак, защо ногтите стават по-чупливи и след като се изтрие лака, ногтят стои отцветен, понякога има и бели петна. Примерно, отговорът е много лесен. В състава на обикновения лак има ацетон, който пресушава нокътя. Тъй като лакът се задържа няколко седмици, те дори понякога в домашни условия клиентите се лакират по 2-3 слоя, без да избърсват предходния слой. По този начин те си пресушават нокътя с натрупването на ацетона в обикновения лак. И много други такива отговори, но може да ги намерите само ако прочетете книгата Маникюрът от хоби до професия. 100 начина за прохождане в света на маникюра. Ето тук ще ви покажа и откъде може да я закупите. Ето, slavabeautybg.com. Благодаря!